Казвам ви добро утро. Понеделник сутрин започваме новата работна седмица с ключови събития в България. Близо 400 представители от 32 държави членки на НАТО и страни партньори пристигнаха в България. Страната ни е домакин на парламентарната асамблея на НАТО. Самото заседание на асамблеята ще започне след броени минути. За него у нас пристигна с нощи и генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг. Комитетът по отбрана беше открит в събота от българския военен министър, а по време на речта си Атанас Запрянов предупреди, че България е цел на хибридната агресия на Русия и обясни, че има информация, че руската държава прави опит да се намеси в евровота у нас. По думите на военния ни министър, България подкрепя присъствието на Алианса в Черноморския регион и намекна, че при нужда многофункционалната бойна група у нас може да се разшири до бригада. Пред Комитета по демокрация вътрешният министър Калин Стоянов очерта три основни риска – нелегалната миграция, киберпрестъпността и дезинформацията. А вътрешният министър беше и категоричен, че институциите у нас работят активно за честността на предстоящите избори и няма да допуснат външна намеса. Силовият министър изтъкна още и положителната тенденция в борбата с нелегалната миграция. По думите му, от началото на годината до сега опитите за нелегално влизане в страната са намалели с, забележете, 70% в сравнение с миналата година. Преди дни генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг пък призова страните, които са предоставили на Украйна оръжие, да й позволят да го използва, за да атакува цели на руска територия. В свое интервю Столтенберг заяви, че сега, когато се водят боеве в района на Харков, близо до границата, забраната на Украйна да използва тези оръжия срещу законни военни цели на руска територия прави много трудно за украинците да се защитят. Накратко, уважаеми зрители, това са основните акценти, равносметката от последните два дни и поглед към предстоящите събития през днешния ден, които ще имате възможността да гледате наживо в ефира на Твоя ден. А отделно с това, да, ще говорим за двете ключови сюжетни линии, няма да ги наричам интрига. Едната е изявлението на Румен Радев по отношение на това, че България не трябва да изпраща войници в Украйна. Нещо, което всъщност на няколко пъти беше залегнало в политическата риторика у нас преди няколко месеца. Наложи се дори професор Тодор Тагарев, тогавашен министър на отбраната, да отрича изобщо да има такива намерения. Очевидно обаче темата се вдига отново на дневен ред и то от президента Румен Радев. Защо? Ще анализираме неговото изявление в Унгария по време на неговата официална визита и, разбира се, думите на Йен Столтенберг за това да се обмисли малко по-различен ход и падане на забраната Украйна да атакува с оръжията от Запада руска територия. Започваме разговор веднага тук в студиото, заедно с Иван Анчев, съпредседател на Атлантическия съвет на България. Здравейте, господин Анчев, и ви благодаря, че приехте поканата ни. С удоволствие винаги. Спирам аз да говоря и първо ми се иска да насоча разговора към символиката. Защо в България се провежда тази парламентарна асамблея на НАТО? Какво мислите вие? И всъщност то е ясно, че едно такова събитие в началото се пази като новина. Изведнъж излезе цялата информация и някак звучи логично от съображения за сигурност. Защо България обаче може да е някъде другаде? Защото югоизточния фланг на НАТО е от изключителна важност за сигурността на Европа, за Североатлантическия алианс като цяло. Не само в контекста на руската агресия срещу Украйна и сигурността в Черно море, но и с оглед на ключовата роля, която България имаше, има и трябва да има в района на Западните Балкани. Защото с огромна степен на вероятност може да се направи едно предположение, че следващата точка на дестабилизация в европейския континент ще бъде именно Западните Балкани и още по-точно може да прецизираме Босния и Херцеговина, където Русия и неговите проксите на Балканите в лицето на Мирослав Додик, на лидера на сръбската общност в Босния и Херцеговина, усилено се опитва да дестабилизират Босна като един така по-уязвим играч в балканските отношения. Не напразно Босна наскоро помоли за откриване на база на НАТО на нейна територия, именно защото НАТО е гарант за сигурността на държавите и на народите в европейския континент. Дайте да влезем още в конкретиката и в детайлите на Западните Балкани. За Босна и Херцеговина, между другото, признавам си, чисто журналистически, не попада в фокуса на анализите, международните анализи и на геополитическите срещи, които имаме тук в телевизионните студия. Сега обаче я споменавате като една от ключовите
точки, където ще се наблюдава такава дестабилизация или вече буквално се наблюдава. Как действа тази дестабилизация? По какъв начин? За какво трябва да сме подготвени тук? За какво да имат предвид властите в България? Обикновено, когато се говори за Западни Балкани, се говори или за тяхната европейска перспектива, да, или за някакви конфликтни точки между Сърбия и Косово. Това е най-честия наратив, който да става въпрос за Западни Балкани. Но хората, които се занимават професионално с анализи и с наблюдение на региона, знаят, че Босния и Херцеговина, именно онова ключово звено, което е най-лесно за дестабилизация, не само защото от Сараево е тръгнала Първата световна война, опазил ни Господ да тръгне някаква друга голяма световна война или конфликт отново от Босна, но босненското общество е поред етнически и исторически причини, то е нехомогенно, има различни етнически и конфесионални групи в него. От една страна, от друга страна, той има една част от това общество, именно сръбската общност, има много силни връзки с Белград и директно с Москва. Мирослав Додик, лидерът на босненските сърби, съвсем наскоро беше в Кремъл. Той нееднозначно се изявява като говорител на Путин и негова така маша, ако щете, в региона. Така че аз съм казвал и други пъти, когато на Москва нещо не се подрежда във вътрешно или външно политически план, тя се опитва да изнесе този конфликт някъде навън, с цел първо да се разхлаби примката около нейната шия, второ, за да може да генерира допълнително напрежение, което евентуално да използва в своя полза. Аз съм напълно убеден, че това, което се случи в Израел на 7 октомври 2023 година, под някаква форма Москва, през, може би директно или чрез нейните съюзници от Иран, да, може да има връзка, защото това отслаби натиска върху Москва и Украина тогава. Нали, пренасочи се една голяма част от западната, най-вече американската помощ към Израел. Не е невъзможно да се инспирира подобна акция в момента в Босна и Херцеговина. Трябва да наблюдаваме много внимателно и какво се случва в района на град Нарва в Естония, която вече е сама по себе си член на НАТО, където има също ескалиране на двустранните отношения. Вие знаете, бяха преместени едни много важни гранични буйове между двете държави. Така че това е една от коронните дисциплини на Кремъл, да всява дестабилизиране там, където най-малко се очаква или там, където би могъл да бъде най-големия ефект. Добре. И връщайки се на вашия първоначален въпрос, именно затова България е избрана. Разбира се, 20 годишнината от нашето членство в НАТО също има така чисто символичен и церемониален причина за това провеждане, но ключовата място и географско, и политическо на България е от една от причините. След буквално броени секунди, подозирам, защото се изправиха всички делегати в залата, ще започне парламентарната асамблея на НАТО тук в България. Със своите изявления имаме конкретна програма за днешния ден. Президентът на парламентарната асамблея на НАТО Щерба ще говори. Димитър Главчев, също нашия министър-председател в служебния кабинет. Росица Кирова, която е заместник-председател на парламента на Република България. Йенс Столтенберг, генералния секретар на НАТО. Всъщност тази ключова реч очакваме най-вече нея. Надявам се да е в рамките на предаването, за да имаме възможността да го коментираме. Но къде е президента Румен Радев? В тази сюжетна линия също се коментира през последните дни в телевизионните студия. Една от интригите, така определяме някой от нас това, което се случва. Прецени, че ще отиде на визита в Унгария, но няма да е тук в България. Защо? Какъв е знака тук? Има ли знак? В Швейцария, на важна среща в Международния олимпийски комитет. От Унгария замина за Швейцария, да. Безспорно, демонстрацията е много ясна от страна на президента Радев. Той не желае да бъде в България, в държавата, чийто държавен глава е, по времето на провеждането на една толкова важна среща. Причините за това ги знае най-добре самия той. Ние може само да ги анализираме, може само да правим някакви предположения. Но моята визия върху неговото решение да не бъде в България е, че той не може да направи своите изявления, които обикновено прави, това, което видяхме от Будапеща, пред 400 гости от 32 държави. Защото той ще бъде в абсолютно така една изолирана позиция, ако почне да ги говори тези неща пред една такава асамблея, която ясно е изразила своята подкрепа за Украина срещу агресията на Русия.
Благодаря ви, господин Анчев, отново за приятната покана, за това, че бяхте тук. Ще се прехвърлим сега на живо, защото точно в този момент вече започна изявлението, първото изявление от трибуна. И така, правим равносметка на първите речи, които чухме като старт на това заседание, да го нарека така. Първо президентът на парламентарната асамблея на НАТО Михал Шчерба говори. Веднага след него и служебният премиер Димитър Главчев. Съпредседателят на Атлантическия съвет в България е тук при мен, Иван Анчев, който остана, за да чуем заедно първите участници, и то ключови фигури. Очакваме, разбира се, Йенс Столтенберг, генералния секретар на НАТО, също да направи своето обръщение. Ще започна отзад напред. Първо с това, което чухме от служебния ни премиер Димитър Главчев. Заговори за Черноморския регион и стратегическия подход, който трябва да има. А какво бихте отбелязали като акценти от неговата реч? И какъв би следвало да бъде този стратегически подход, за който говори Главчев, и в контекста на предстоящата среща на върха във Вашингтон? Изключително силна реч на премиера Главчев. Приветствам го за това, което отправи като послание. Това е начина, по който един държавен ръководител на държава член от НАТО трябва да говори тогава, когато неговата държава е изправена на ръба с една агресивна сила. Така че тази реч на премиера Главчев ще бъде анализирана много обстойно и много дълго вътре в България, защото тя дава насоки за бъдещи действия, които България може би отдавна трябваше да предприеме. Сега, само тук искам да направим едно уточнение. С оглед на това, че сме и в предизборна кампания, оценката ви е експертна или чисто политическа като изявление? Защото съм убедена, сега времето ще покаже през днешния ден и развитието на деня, но ще стане повод ръч само и за политически партийни реакции. Безусловно и безспорно ще стане част и от тази хибридна атака срещу България. Първо, аз не участвам в тези избори, които предстоят под никаква форма. Затова исках да го уточним. Атлантическия съвет на България е непартийна организация. Ние сме един аналитичен център, който се стреми да дава различни визии и насоки за външната политика на България. Безспорно ще бъде използвана именно от тези сили, за които премиера Главчев говори, че ще се опитат да облекат в тяхната си форма това, което той каза, именно, че едва ли не с подобни речи вкарваме България във война, в някаква кризисна ситуация и така нататък. Това, което вие споменахте в вашия анонс в началото на предаването, че едва ли не всеки момент ще изпратим войски. Точно това е наратива, който Кремъл има нужда да се развива в България, за да може да бъде сявано разделение в българското общество. Именно разделението в българското общество, противопоставянето на една група срещу друга група и на групи срещу групи, е най-голямата заплаха за националната сигурност в краткосрочен и средносрочен план. Добре, по отношение на стратегията в Черноморския регион, какво можете да кажете? Каква трябва да бъде тази стратегия? Глупав е въпросът да питам защо Черноморе. То е ясно. Защо войната в Украйна, близостта ни... Трябва да се увеличи отбранителната способност на натовските държави от района. Започваме от Турция, България, Румъния, и да си има предвид, че от усрещната страна имаме една Грузия, която също има своите основателни притеснения от Русия. Тя беше едва ли не първата жертва на руската агресия с нахлуването през 2007 година. Така че ние трябва да увеличим, забележете, нашите отбранителни способности, защото във всеки един момент ние бихме могли да станем жертва на някаква провокация, която целенасочено да се стреми да вкара алианса в една ситуация, която трябва да доказва това, което се спомня от господин Шчерба, че ще бъде защитавано всяки един сантиметр земя от натовските държави. Това е нещо, което също трябва да си има предвид. Аз съм сигурен, че военните стратези, далеч по-квалифицирани в тази сфера от мен, го имат предвид и със сигурност разиграват подобни сценарии. Много пъти с вас сме си говорили, сега докато слушахме речите на господин Шчерба, после на господин Главчев, анализирахме с вас и възможните провокации. Сега ги споменахте в хода на така изказването ви. Но провокации, които на практика могат да създадат сериозни проблеми в няколко страни. Говорихме преди малко за Естония, като такава потенциална възможност. Дано да не се случва, разбира се. Това е в сферата на прогнозите и на чисто международното наблюдение като анализ, който правите. Не само вие. Но сме говорили с вас и за онова напрежение, което отразихме медиите в Приднестровието, Молдова.
възможно ли е наистина това да се реализира в близко бъдеще и дали това би бил първия ход стратегически от страна на Путин в една такава вече твърдо изострена, категорична, препотвърдена позиция на НАТО по отношение на войната в Украина? И ако падне тази забрана да се ползват оръжия преди от страна да, на Украина? Преди да правим, да издигаме каквито било хипотези, да, трябва да е ясно, че президента Путин, единствената възможност за него да остане на власт, да се задържа на власт, е да ескалира непрекъснато напрежението около Русия, защото по този начин той държи и без това вече доста промитото съзнание на руското общество в тотален контрол. Ако ги няма всички тези външни врагове, слагам големи кавички около тези две думи, външни врагове, защото никой няма нито намерение, нито за цел да застрашава Русия или да напада Русия. Ако ги няма тези външни врагове, които битуват в руското общество, в руските медии, които непрекъснато се натрапват на руският народ, режимът в Кремъл, той би бил невъзможен. Той може да се разпадне като кула от карти. Защото освен тези два града витрини, както ги наричат Москва и Петербург, навсякъде извън тях, дори на 50 км от тях, цари една тотална мизерия, която човек не може трудно да си я представи дори. От тази гледна точка винаги е важно да си имам предвид, че може би ще дойде момента, когато ще бъде потърсен повод за така наречения казус бели, повод за война, което да ескалира допълнително напрежението между Русия и външния враг. Вече в последните години ясно, че това е НАТО. След като Украина от една страна е врага, с който воюваме, ето сега другите, които искат и те да ни нападнат. Нека да се върнем към началото на Втората световна война, когато хитлеристка Германия инспирира така наречения инцидент Глайвиц, когато преоблечени в полски униформи немски войници атакуват една радиостанция в пограничен немски град и това става именно казус бели, повод да се пристъпи към нахуването на нацистска Германия в Полша. Не е невъзможно да се търси някакъв такъв инцидент. Приднестровието е част от Молдова, която не е част от НАТО, но има много други точки, които е възможно да се допусне някакъв такъв инцидент. Още повече, че съвсем наскоро НАТО разшири своята гранична линия с Русия около 3000 км с Финландия и Швеция. Така че само може да предполагаме какво е в главата на Путин в Кремъл. Уви, ние трябва да бъдем много-много внимателни, защото всяки момент невнимание, говоря като организация, като цивилизация, ако щете, може да доведе трагични последици за всички нас. Моля ви, на финала сме много накратко, но все пак ми е любопитно да чуя и вашето мнение. Разбира се, коментари ще търсим и от следващите ни гости. Столтенберг призова за отмяна на ограниченията за използване на оръжие от Украина срещу Русия. Кратък цитат давам. Мисля, че е дошло време съюзниците да обмислят дали да не отменят някои от ограниченията, които са наложили върху използването на оръжията, които са дарили на Украина. Да се отнема на Украина възможността да използва тези оръжия срещу легитимни военни цели на руска територия силно затруднява защитата, е казал Столтенберг в едно интервю. Михаил Щерба също така стартира своята реч преди минути с тази отправна точка пред делегатите. Да, това беше много важно послание и от господин Щерба, защото все пак това вече показва една трайна нагласа за подобна промяна. Аз се мирам за изключително навременна, защото представете си, че така съвсем опростено ще го кажа, че една руска военна част, буквално на метри от граничната бразда между Русия и Украина, но в руска територия, атакува и обстрелва Харков. Както видяхме онзи ден, беше ударен един хипермаркет, една гражданска цел сама по себе си, 200 души имаше в този хипермаркет. И ако тази военна част обстрелва този хипермаркет, но се намира де-факто на руска територия, украинската армия не може да отговори, само защото има някаква забрана, която е сложена. Също с нас и за Кримския мост, където може да бъдат подвеждани войски отново за атака срещу Украина. Така че това е нещо, за което няма как да бъде променено. Благодаря ви още веднъж за това гостуване, господин Анчев. Иван Анчев, съпредседател на Атлантическия съвет на България. Реклама сега, уважаеми зрители, и веднага след рекламата в студиото ще бъде бившият министър на отбраната, професор Тодор Тагарев. Останете с нас. Следим, разбира се, наживо и парламентарната асамблея на НАТО. Разговорите ни са свързани именно с това, което ще чуем и това, което разбрахме до момента. Очакваме речта на генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Така че бъдете с нас до 12. We'll be right back.